Ето, че най-дълго очакваните обувки на Milwaukee вече са при нас. Сега ще ви покажа различните модели и защо предизвикаха такъв интерес, а вие си запазете видеото, за да покажете на жена си каква валентинка искате да получите. Ще започнем с ниските модели, които са подходящи за всеки сезон. Само вижте стелката. Знам, че вече ви се иска да стъпите на нея. И не само за това, че е мека, но тя е със специална технология Energy Foam, която подпомага петата, за да не се изморява крака. А ето, че и най-накрая някой измисли нещо за тия връзки, за да не ви се пречкат постоянно. А като бонус получавате и допълнителни червени връзки. Обувките са от естествена кожа на бук, а отзад са с велур. Бомбето е с фибростекло и за да са още по-здрави и издръжливи, предната част е с гумена обвивка на пръстите. Следващия модел е изключително подходящ за хората, на които им се изпотяват краката, тъй като е изработен от много здрав мрежест материал и са леки и дишащи. Всичките модели са подсилени както отпред на пръстите, така и отзад на петата, също и са с Step Release технология, която позволява бързо обуване и събуване. Идваме на високите модели, които са точно за зимните условия. Подметките и на 4-те модела са с европейски сертификати за защита и безопасност. Имат сертификат за устойчивост на масла и горива, имат защита от пробиване на подметката, както и успешно са преминали теста за подхлъзване, където дори ги тестват върху сапунен разтвор. Просто не знам какво повече ви трябва. Даже и разсейват статично електричество. Друго много важно нещо е, че под езика имат допълнителна подплата, която предпазва от влагата. А колкото и да е качествена обувката, ако вечер краката са мокри и много изморени, то те не си струват парите. Всички знаем, че за да сме продуктивни, трябва да ни е удобно. В нашия сайт в момента тече промоция на всички модели, така че побързайте да се възползвате. Напишете ни в коментарите, според вас струват ли си тези обувки и има ли по-добри модели.